уважаеми общински съветници. Казвам се Аглика Крушовенска, член съм на инициативния комитет за провеждане на местен референдум в Самоков във връзка с изграждането на депото. Живея в Самоков от 4 години. Избрах този град не само защото рода на моята баба произхожда от тук и е живял тук десетилетие наред, а и защото това е едно от най-честите места в България. Това е причината да се включа в инициативния комитет. Смятам, че изграждането на това депо застрашава изключително много екологията и живота и здравето на гражданите на Самоков. Това се доказва от фактите, които се случват извън Самоков. Така наречените добри депа, които се изградиха вече в България, започват да дефектират едно по едно. Само преди няколко дни депото в Карлово отрови водите на река Стряма, депото в Пловдив горя преди години, знаете, обгази целия град, депото в Ботевград се запали. Чакаме ли това да се случи в Самоков? По същество на това, което беше казано преди малко. Аз съм наистина изумена от това, че се предлага подобно наистина абсолютно нелегитимно решение да бъде обявено за незаконосъобразен въпросът, който е решен от Общински съвет. Общински съвет е взел решение за тази площадка. Дали разбирате колко нелепо е да се казва, че не е от компетенцията на Общински съвет да вземе решението за референдум? Просто това са аргументи смукани от пръстите. Но това, което също ме изумява, е, че се представят становища на комисии, които нямат нищо общо с процедурата, в която сме в момента. И това е процедура за местен референдум по Закона за прякото участие. Единствената комисия, която трябва да вземе отношение, е правната комисия и това е записано в закона. И правната комисия, като оставим на страна измуканите аргументи за това, че Общински съвет не е компетентен да вземе това решение, трябва да се произнесе в коя хипотеза на закона ние попадаме. Дали подписката е подкрепена от 1/20 от избирателите на Самоков, община Самоков или 1/10. 1/10 от гражданите, за съжаление ние нямаме справка от ГРАО, която би трябвало да бъде получена от общината, за да знае в коя от хипотезите попада. Член 27 на закона, алинея 2, Общинския съвет приема решение за произвеждане на местен референдум, когато това е поискано от инициативен комитет с подписка, съдържаща подписите на не по-малко от 1/10 от гражданите с избирателни права и така нататък. Значи ние сме някъде в хипотезата на тези 10% от гражданите, които са поискани свикване на местен референдум. И Общинския съвет е задължен да насрочи този местен референдум. Разбира се, ако не отхвърли законността на въпроса с измукани от пръстите аргументи, как Общинския съвет е некомпетентен. Вие некомпетентни ли сте да вземете решение за мястото за изграждане на това депо? Компетентни ли бяхте да вземете решение, че то ще бъде там, а сега сте некомпетентни да вземете решение, то да не бъде там? Или по-скоро, некомпетентни сте да дадете правото на гражданите да изкажат своето мнение по въпроса? Некомпетентни сте по въпросите на демокрацията, така ли? И всичките аргументи, свързани с ОВОС-ите и съдебните дела, бяха заличени с едно решение на Върховната апелативна прокуратура от месец май, която каза, че докладът за въздействие върху околната среда е документ с невярно съдържание. Това го каза апелативната прокуратура. И всички съдебни дела преди това отидоха на кино. Не го каза, защото не изнася. Защото публикувано е. Така че, моля ви, наистина, когато се взимат решения, които изискват правна компетентност, нека да чуем истинското становище на правната комисия, в коя хипотеза на закона за прякото участие сме и дали Общинския съвет може изобщо да отхвърли това предложение за провеждане на местен референдум. Наистина ви призовавам след 5 години най-накрая да дадете правото на гражданите да се произнесат по този изключително важен за живота и здравето им въпрос и да покажете, че вие сте хора, които разбират реалния смисъл на демокрацията. Моля ви, не се страхувайте от демокрацията. Това е бъдещето.